И здравейте хора, във вечното видео ще видите артефакти на тази страшна игра. И аз нищо не виждам. И така, вие не забравяйте да зарежете лайка и да се абонирате на канала при гоним 5000 абоната гони. Шате, ако виждате, и един човек ме напиша в коментарите после стрикто и да може да я играем. И бъде да получка. What? Спри да чука се! И тази игра... Ето. Горъщ ако има. What? Тук ли ще ме банят? Нет. Така, тук няма никой. Няма бутона да клякам. Ми хора, да няма някакъв предмет на пейките, да не са... Не знам. Това няма нищо. Какво отварям, нали? Ето. Тя хора, добре, докато бъде видеото, надявам да ви хареса, ако е така, чукнете лайка и се абонирайте и ще видим втория епизод, който да направим. Благодаря, че мене хора бяхте и в същото и бъдете здрави. Но сега и за златните ми гледам, че деца се абонирали тук до мен, може да се абонирате канал и да поставят лайк. И ми хора, хубава игра, но се я заручим. Нищо тук няма нищо. Тук... Слендърмен, what? Слендърмен, няма не помниш. Искам тук да има страви. Но не няма да проечета. Лего. Към се гледа Слендърмен, ще научи Слендърмен, тук си няма чака да моби. И ми хора... Чакайте втория епизод утре. Чао. И се абонирайте за каналът винаги, че скилото няма да има такви страшни видеа. Чао.